Здравейте! В това видео ще ви покажа как се настройва стаята. Отиваме на точка 3. От тук може да добавите към помещението стени, врати, прозорци, инсталации и други. В инсталации има лампи, свичове, контакти, тръби и други. Така, връщаме се назад. Нека да добавим една врата. Натискаме върху врати и имаме два типа врати. Избираме си врата. Натискаме отгоре от плюсчето. Ето, тя се появява автоматично. Пускаме я където желаем. И за да променим настройките на вратата, натискаме с левия бутон на мишката върху нея. Ето тук вдясно се появяват всички настройки на вратата. Избираме как иска да изглежда тя. Като цвят, рамка, как да се отваря също, как да изглежда самата врата. И ето я, вече е готова. Даваме запис на помещение. И нека да вкараме един прозорец. Ето ги прозорците, натискаме пак върху тях, избираме си кой тип прозорец искаме. Ето този. Ето го нашия прозорец. Пускаме си го тук. И естествено пак като натиснем върху него с левия бутон, пак можем да променим самите му настройки. Ако желаете да промените височината на прозореца, трябва да натиснете трите точки тук. Отгоре тук имаме Elevate. Избираме с каква да бъде височината на прозореца, примерно 2000 мм. Даваме запис и ето той се качи автоматично нагоре.